По време на тристранната среща Русия, Турция и Иран в Техеран преди десетина дни руският президент Владимир Путин обвини Канада, че бави ремонта на първата турбина на Северен поток 1 и това е причината за намалените доставки на газ към Европа. Като причина Путин изтъкна, че Канада е голям производител на петрол и газ и иска да измести Русия от Европа, като заеме нейното място. Възможно ли е това? Ще говорим с вице-президента на канадско-българската бизнес мрежа Алекс Нестор, който се присъединява към нас от Торонто, Канада. Здравейте, господин Нестор. Здравейте и привет на вашите зрители от Торонто. Оценявам и това, че станахте толкова рано предвид 7-часовата разлика между София и Торонто. Да започнем разговора ни с това, възможно ли е наистина Канада, която има огромни залежи на петрол и газ, и ако реално ги добива, би могла да захрани Европа, но възможно ли е да ни ги достави и да ги получим? Какво трябва да отчетем най-напред, преди да мислим дали това е практически възможно? Това е много добър въпрос. Аз само мога да кажа, че се запознах подробно с интервюто на президента Путин по време на визитата му в Иран. И това беше, по отношение на Канада, това беше едно политическо изказване, което няма никаква реална основа, тъй като фактите са съвсем различни. Най-напред бих искал да кажа, че да, наистина Канада е много голям, има много големи запаси на петрол и природен газ. На петрол запасите са около 170 милиарда барела, което е поставя на трето место в света след Венецуела и Саудитска Арабия. По отношение на природния газ, запасите са някъде около между 2 и 3 трилиона кубически метра, което е поставено на 18-то место в света. Канада е много голям производител на добива големи количества природен газ, като някъде 30% от този природен газ са предназначени за експорт, като 90% от тия 30% отиват в Съединените щати. Както знаете, икономиката на Канада е почти напълно интегрирана с тази на Съединените щати. Да, има големи количества петрол и природен газ в Канада, но просто не виждам как в обозримото бъдеще Канада може да замени руския природен газ, който идва в Европа. Европейския съюз се нуждае някъде около 400 милиарда кубически метра природен газ на година, като 40%, някъде около 160 милиарда кубически метра идват от Русия. Просто няма как с втечнен природен газ да се заменят тези количества. По-скоро мисля, че замяната ще дойде чрез тръбопроводи, и то по-скоро от Африка. Както виждате, Италия беше много активна след като започна войната в Украина. Зависимостта на Италия от природния газ вноса на природния газ от Русия беше някъде около 40%. И благодарение на правителството на Драги и на многото споразумения, подписани с Алжири и Либия, тази зависимост вече е намалява до 20-25%. Както е ясно, да, LNG танкерите. Това, което Путин, президента Путин говори, е само политическо изказване, и то е всъщност това ми напомня едно изказване преди няколко години на комисаря по външната политика Фредерика Могерини, която каза, че две основни точки във външната политика на Русия са първо да разбие приятелските отношения между Северна Америка и Европейския съюз, и след това да разбие Европейския съюз. Така че това, което той говори, всъщност потвърждава линията на външната политика на Русия. По отношение на турбините, да, имаше известно забавяне, но Канада и Германия се договориха и Канада направи временно изключение от санкциите и достави турбините в Германия. Всъщност забавянето на тази първа турбина идва от
от руска страна на Газпром, тъй като документите не са били готови, доколкото се появи такава информация. Точно така. И западните държави това, което решиха да направят я, да направят изключение за санкциите, специално за турбините, за да видим как Газпром ще увеличи доставката на природен газ за Европа, защото, както знаем, през юни доставката по Северен поток 1 падна с някъде 40% или 60%. В момента е дори към Германия на 20% от капацитета на тръбопровода. Тъй като времето ни напредва, имаме още доста въпроси. Само да уточним, за да оборим или пък да потвърдим думите на руския президент. Към момента получава ли някакви енергийни доставки Европейския съюз от Канада? Питам ви, защото все пак между най-късото разстояние, ако сравним картата през Атлантическия океан, между Канада и Португалия е около близо 6000 км. А нямаме изградена инфраструктура. Точно така. Напълно сте прав. Бих казал, че почти нищо не получава в момента Европа от Канада и в близките няколко години няма да получавате, и като по Атлантическото крайбрежие на Канада, говоря преди всичко в провинциите Ню Брунсуик и Нова Скоша, терминалите за втечнен природен газ няма достатъчно капацитет и трябва да се премине през доста тежък разрешителен режим. Икономически да се обосноват тези инвестиции, които са огромни. Трябва да се направи също така и допълнителна инфраструктура, като промяна на тръбопроводи, което изисква време. Така че, за да обобща, ще кажа, че в момента няма доставки на природен газ от Канада. Може да има чрез Съединените щати, тъй като Канада изпраща големи количества природен газ до САЩ. Това е иначе добра воля от канадска страна не липсва, нали така? Казвам го, защото енергийният министър от правителството на Джъстин Трюдо, Джонатан Уилкинсън, заяви още преди 2 месеца, че няма никакъв проблем Канада да доставя газ на Европа, но това може да стане най-рано след 3 години. При това след 3 години ще е готов само един LNG терминал в Испания за внос на втечнен газ от Ню Брънсуик, както вие казахте. А както пък не веднъж стана ясно, само LNG не може да замести огромните количества газ, които Русия доставяше на Европа преди войната в Украина. Има ли как към сега действащата LNG инфраструктура на Атлантика в Канада да се обособи постоянен маршрут към Европа? И какво ще спечели Канада от доставките на газ за Европа, които няма да са огромни, тъй като, както разбрахме, при липса на тръбопроводи, доставките през LNG ще са значително ограничени? Така, както споменах, това ще изиска време. Има политическа воля. Както знаете, на срещата на G7 в Германия през юни месец имаше среща между Олаф Шолц и Джастин Трюдо, където канадската страна потвърди, че ще помогне на Европа с каквото може по отношение на енергийната криза. Но това ще изисква време. Други компании, освен испанската Repsol за въпросния терминал, за който има план за изграждането му след 3 години, както споменахме, предлагат и проект за изграждане на връзка с Европа през терминал в канадската Нова Скотия. Имате ли някаква информация повече за това? И да уточним географски къде се намира Нова Скотия. Нова Скоша на Атлантическото крайбрежие на Канада. Тя е една от провинциите. Да, има такава компания. Това е Pierre Day Energy. Тази компания имаше преди няколко години намерение и голям проект да изгради голям LNG терминал, но поради икономически причини и също така и проблеми свързани с протести по околната среда, канадското общество е много чувствително на построяване на нови тръбопроводи. Компанията просто замрази проекта. Но сега вече се говори за много по-малки количества и това няма да. Този терминал няма да изисква, тези количества няма да изискват да се прави апгрейд или да се променят тръбопроводите, които всъщност докарват природен газ до терминала. И
компанията и правителството на Канада чувстват, че по този начин ще могат някакси да убедят обществото, че това е необходимо. И се гледа много сериозно на построяването на такъв терминал. Но той, както казах, ще вземе може би 3-4 години преди да се построи. Трябва да се мине през доста труден разрешителен режим. Тоест има и вътрешно-политически пречки в самата Канада срещу един такъв проект. Има ли в самата Канада брожение срещу подобни планове, тъй като все пак капацитетът и за добив е ограничен, изискват се инвестиции в допълнителни находища? Нямаше ли забрана за разкриването на такива заради пан-канадския план за въглеродна неутралност? Точно така, но имайки предвид новите обстоятелства и ситуацията, енергийната ситуация и криза, която се създаде в света, тези всички решения и планове ще бъдат преразгледани. Също така, тук е важно да отбележим, че и в момента Канада има и проблеми с инфраструктурата си с Съединените щати, и че макар и съседни тези страни се оказа, че нямат капацитет за пренос на изкопаемите горива от Канада към в посока Съединените щати. В този аспект не е ли по-важно решаването на този проблем пред това да се изгради LNG маршрут с Европа? Имам предвид от канадска гледна точка. Да, но едното не пречи на другото. Да, има проблем. Да, и плановете относно за партньорство с Европейския съюз да останат на по-задна страна. Канада винаги е била много лоялен партньор с приятелите си. Имам предвид Европейския съюз, НАТО и със сигурност няма да остави Европейския съюз без помощ. Иначе по отношение на пренасенето на въглеводороди от Канада за Съединените щати, да, има проблеми. Както знаете, небезизвестният тръбопровод Keystone XL, който трябваше да докара петрол от петролните пясъци на Алберта до Тексас, беше спрян и този проект въобще няма да се осъществи, поне в близко бъдеще. Да, той трябваше да се възроди по времето на президента Тръмп, но така и след като той не спечели втори мандат, беше спрян от регулаторните органи. Само ще спомена един цитат, който да потвърди това, което по-рано казахте относно думите на руския президент Владимир Путин. Липсата на Канада на капацитет за международен износ на природен газ и петрол отслабва нашето международно влияние. Като не сме надежден доставчик на енергия за нашите съюзници по света, отслабваме и тяхната геополитическа мощ. Това са думи на президента на Канадската асоциация на петролните производители Тим Макмилан. Да ви попитам в този аспект, каква е ситуацията в Канада с горивата там в момента, тъй като имахме енергийна криза в Европа и тя все още продължава. Виждаме какво се случва с цените на горивата, на електроенергията. Макар и Канада да е далеч от войната между Русия и Украина, като страна със собствено производство все пак, има ли високи цени на горивата? Каква е ситуацията? Вие сте на място в момента там. Да, цените на горивата се вдигнаха и това е правилна закономерност, тъй като Канада не е изключение, тя е част от световния енергиен пазар. И няма как, въпреки че е надалеч от конфликта в Украина и от това, което се случва в Европа, няма как тази ситуация да не повлияе на пазарите за енергия в Канада. Има повишение на цените. И за финал, тъй като ни остава около минута, нараства ли подкрепата към пан-канадския план за въглеродна неутралност на Канада до 2050 година, който доста наподобява този на Европейския съюз, при условие, че централната част е зависима от добива на въглеводороди? И как така Канада, която е по-близка с Съединените щати, както икономически, така и във външната политика, се доближава повече до Европа по въпросите за климатична неутралност със своя план, отколкото до този на Съединените щати? Това всъщност ви показва, че извинявам се, че Канада е независима държава и води своя независима политика. По отношение на околната среда, Канада винаги е била много чувствителна, обществото е много чувствително и аз не се очудвам, че Канада има такъв амбициозен план. И всъщност, доколкото знам, до 2035 година ще спре производството на коли с двигатели с вътрешно горене.
както и това, което е планирано тук в Европейския съюз. Много ви благодаря, господин Естор. За съжаление, времето ни изтече. Предлагам в следващия разговор да продължим и как Канада изпълнява този панканадски план за климатична неутралност. Оценявам това, че се присъединихте към нас в този ранен час в Торонто. Благодаря ви, Алекс Нестор, вице-президент на канадско-българската бизнес мрежа.